Като видиш, че губиш топчето, буташ флипера, за да спасиш играта. Искаш да бъдеш играч, искаш да надхитриш машината. Обаче, ако я разклатиш прекалено силно, играта те усеща, че се правиш на голям тарикат и блокира. Страхотно харесах филма Тил. Любов от пръв поглед. Липсваха ми само отпадналите сцени. Сещате се там накрая, на финалния надпис. Това гадже моя нямаше работа там. И като ми липсваха, седнах и си ги написах. Знам, че звучи нескромно, но никой от замесените в Тил няма основание за скромност. Да къде е, момчета? На екскурзия в Гедерето. И оттам в Геферета. Сцените в книгата се случват преди и след действието в филма. Ние не разказваме филма, който сте гледали. Аз ми кажи, как тръгна затвора? Ти попита ли нещо? И ви кана най-официално на страницата enthusiast.bg заедно да продължим писането на големия роман Тил. Заедно да разкажем историята на нашите обсъдени любови. Не трябваше да идваш тук. Ти не го познаваш. Разбира се, може да изберете кротко да се тилтнете и някой друг да напише вашата история. Както се е случвало много пъти до сега. Аз все пак ви очаквам на enthusiast.bg. Ей, това е Тил. Гейм овър. Скиви.